Четири са номинациите за колективната награда в направление култура и изкуство. В тази категория влиза драматичен театър Геомилев за реализацията на пиесата Цара Последен, Държавният куклен театър Стара Загора за високи художествено творчески постижения и за реализацията на спектакъла Джосоминов в страната на лъжците по Джани Родари, носител на награда Икар за куклен спектакъл, представителството на съюза на българските художници в града за активно участие в художествено творческият живот на града и страната и държавна опера Стара Загора за творческите постижения на обновената балетна трупа. na ópera, Трима са номинираните за индивидуалната награда. Това са Галина Евелинова Костова, писателка и художничка за високи творчески постижения, професор доктор Марин Добрев, автор на идеята, организатор и изпълнител на уникалното балканско квадринале Митове и легендите на моя народ, Петя Вънева, балерина от състава на Държавна опера Стара Загора за последните и роли в няколко балетни спектакъла. В направление наука и образование номинираните са колективът на детска градина номер 10 Светлина и колективът на детска градина номер 24 Радост. За индивидуален в тази категория са предложени Йоанна Димитрова, директор на Детска градина Светлина, и Милена Желяскова, директор на Второ основно училище Петкорачов Словейков. До 30 април комисията трябва да обсъди предложените кандидатури поступилите материали, както и да внесе мотивираното становище. Наградите и за двете направления представляват специална грамота и парична премия в размер на 1000 лева.